Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта и утре над страната ще бъде предимно облачно, но доста топло за края на февруари. На места е възможно да превали слаб дъжд. По поречието на река Дунав и в източна България ще духа до умерен източен, по-късно през деня югоизточен вятър. На Черноморието ще бъде облачно и в северните части ще превалява слаб дъжд. Ще духа слаб до умерен югоизточен вятър, а максималните температури край морето ще са около 8-10 градуса. Над Южна България отново ни очаква облачно време, но през деня затоплянето и там ще продължи. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса. Само в крайните югоизточни райони е възможно да превали слаб дъжд. В София температурата ще е около 10 градуса. И в планините ще е доста топло, максималните температури почти навсякъде ще са положителни. Ще духа силен по високите открити части и бурен югозападен вятър. Облачността ще бъде значителна, но през деня валежи не се очакват. Областта на ниско налягане с център над Северна Италия продължава да е основен фактор за студеното време в Западна Европа. Постепенно валежите от сняг ще обхванат цяла Франция и Атлантическото крайбрежие на континента. В Южна и Централна Италия ще вали дъжд на места с гръмотевици. Над южната част на Пиренейския полуостров ще преобладава слънчево време, а над северните и планински райони ще бъде облачно с преваляване от сняг. Над южната половина от Скандинавския полуостров, над Европейска Русия и над по-голямата част от Украйна облачността ще се разкъсва до слънчево. У нас в понеделник ще е сравнително топло с значителна облачност. На места ще има валежи от дъжд, които през нощта в Западна България ще се усилят. Във вторник дъжд ще вали на много места, а максималните температури ще се понижат с 2-3 градуса. В сряда ще проникне студен въздух и максималните температури ще се понижат с още 3-4 градуса. В четвъртък облачността бързо ще намалее, а вятърът ще отслабне. В петък ще е слънчево, а максималните температури ще са около 10 градуса. Такава е нашата прогноза. Желая ви приятна вечер!